имаха само един финалист тук на турнира Странджа и този финалист най-вероятно ще успее да се качи на най-високата стълбичка с златен медал. Анваржан Ходжиев изигра много добре тактически този матч. Поведе още от първия рунд, направи нокдаун във втория и в третия с защитния си стил успя да защити преднината. Четири на 0 гласа. Един от съдиите е дал равенство. Има отнета точка от актива на индиеца и затова резултатът е 28 на 28 в картата на алжиреца. Иначе трябваше да бъде 29 на 28 за индийския боксьор. Това беше и първият финал при мъжете в категория до 48 кг. Категория, в която нямахме български представител. Казах ви каква е причината, заради травмата на Ергюнал Себахтин, който продължава да се възстановява след като оперира ръката си. Колко голям е потенциал на Ергюнал Себахтин? Ти го наблюдаваш от доста време. Колко голям е потенциала на Ергюнал Себахтин? Ти го наблюдаваш от доста време. Но не, при него се вижда едно добро развитие, върви нагоре момчето, но е хубаво тук да участва на такива състезания и то на по-горната категория. Medals of diplomacy represented by Avgust Ivanov, board member of the Bulgarian Boxing Federation. Това награждаване е в категория до 48 кг. Най-ниската категория при мъжете. First place and winners of bronze medals in men's minimum weight category are Kamel Kenossi representing Algeria. Бронзов медал за алжиреца Камел Кеноси. Другият бронз е за Шакил Алаквердиров. Най-големият съперник на Ергюнал Себахтин, европейски шампион. Много качествен боксьор. Ето го грузинецът. Сребърният медал е за представител на Индия Барун Шагулшен. Беше свален в нокдаун Шагулшен от шампиона, който след мъничко ще видим да получава златния медал на най-високото стъпало. Анваржан Ходжиев, representing Киргизстан. Анваржан Ходжиев. Представител на Киргизстан. Единственият киргизстанец на финала с титла.
Ще видим още едно награждаване. То е в категория до 51 кг.